Петък вечер, извън работно време, работата край няма. Току-що натоварихме още 2 ролки на този наш редовен клиент. Здравейте! Здравейте, приятно ми е. Димитър Кръстев се казвам, от село Драгор. От село Драгор. Сега дойдохте специално да вземете мрежа. Да, разбира се. Колко мрежа взехте? За сега 2 ролки взехме на 8, но ще продължаваме да вземем, защото ни трябва, увеличихме декарите и ще ни трябва повече мрежа. Колко декара гледаш, господине? В момента съм 18 декара розов домат, розова магия на кол с засенчваща мрежа. И за това ми трябват много. Увеличи ги, сега са на 22. Браво, браво. Само нагоре да вървиш. Само така и да зареждаш винаги от нас. Ето ги двете ролки. 8 на 100. 1600 квадрата мрежа против гърдушка и за засенчване. Чухме по-рано от клиента, че ще се върне пак за мулч. Вярно ли е това нещо? Разбира се. За 10 ролки. За 10 ролки? За 10 ролки склад Агрозвезда. Номер 1 цени. Точно така. Най-добрите цени в цяла България. Вносители сме на всичко за земеделието. Мрежи, капково напояване, мулч, агрил, всичко, което може да ви трябва за земеделието, има го при нас. Вносители сме, даваме страхотни цени на сериозните земеделци. Заповядайте. Благодарим ви много, господа. Какво ще кажете друго на клиентите? Да дойдат насам, добри цени, добри оферти, всичко е точно. Благодарим много. Всичко най-хубаво пожелаваме. И аз също. Ако ви трябва нещо, свържете се с мен, Стоян Иванов от agroзвезda.com.